За бързаното ежедневие все не намираме време да се храним здравословно, хапваме на крак и като че ли неглижираме дневното си меню, докато обуването на панталона не се окаже мисия невъзможна, пък и не дай си Боже се разболеем. В следващите минути ще разберем повече за здравословните, изключително вкусни алтернативи на любимите ни сладкиши. Можем ли да хапваме без ограничение сладко и да не пълнеем? По темата мой гост днес в рубриката ни лица е Вяра Петрова. Здравей и добре дошла! Здравей, добре заварила. Радвам се, че съм при теб. Аз също. Много красиви неща. Веган. Изключително полезни. Веган, да. Разкажи ми първо как се ориентира към този тип кулинария и веганството като цяло. Значи аз не съм веган. Просто тази идея дойде, тъй като мъжът ми е вегетарианец и вкъщи изключително много държим на качествената храна. Защо веган десертите, които правим? Защото, за съжаление, животинските продукти вече са все по-замърсени. Знаеш, хормони, какво ли не се влага. Било то в яйца, в пилешко, в всякакво, нали? Яйцата и млякото, колкото и да са проверени, нали, понякога също съдържат неща, с които са хранени животните. И от тази гледна точка ние решихме, нашата философия е за чисти храни и чисти десерти. Защо десерти? Защото аз обожавам сладко, аз мога да живея от сладко. Да не повярва човек предвид начинът, по който изглеждаш. Просто обожавам сладко и реших, че трябва да правя десерти, които да стават за ядене от всички хора, да нямат вредни продукти и да мога да ги давам на детето си. Да. Разкажи ми за нея маничко и след това към сладкишите. Тя е на малко повече от 2 години. И почти 5 месеца, 2 годинки и 5 месеца и всъщност оттам дойде тази ми страст. Аз не съм кулинар като цяло, това не ми е професията, аз се занимавам с съвсем различно нещо, но по време на майчеството реших, че не може да бъде просто майчинство и просто гледане на дете и седяне по градинките. Това не беше моето призвание и реших аз да си приготвям някакви неща, почнах да чета и докато тя спеше или нещо се занимаваше, аз си четях и от време на време творях. В един момент почнах много да творя. И да ставаш все по-добре. И да. И в следващия момент го предложих на мъжа ми. Той се съгласи за идеята за такава сладкишница. И сега отворихме съвсем скоро тази веган сладкишница. Доста трудно начинание. В интерес на истината... Да, откъде намираш продукти? Намират се. Вече има лесно се намират. Продукти имат качествени. Вече имат тахани, работим основно с форми, с тахани, с много ядки, пълнозърнести брашна. Това е. Всъщност, знаеш ли какво се оказа? Нищо сложно в направата на истински десерт. Просто... Заменяш познатите продукти с здравословни. С здравословни, да. Добре, да и веднага идва логичният въпрос, как без захар, как без брашно? Пълнозърнесто брашно ползваме понякога в печените торти. Когато правим сурова торта, блата е изцяло от кашу. Аз съм ти донесла тук основните съставки, които ползвам. Давай да приготвяме нещо. Аз нямам идея какво точно ще правим. Форми, може да се получи един страхотен блат. Това са тарталети, които направих преди това сега за теб, защото няма как тук да смеля в блендер нещата. Иначе се смилат в блендер. Какви съставки? Кашу или бадеми, като подчертавам, че трябва да са сурови. Бадемите, ако се ползват, хубаво е да се киснат, примерно 8 часа, но аз днес тук бързах и ги направих с сурови, не накиснати бадеми. Няма никакъв проблем. Кашуто е хубаво да бъде киснато. 2 часа е напълно достатъчно. Така. Прави се блат и се слага задължително... Ама доста хомогенен ми изглежда. Да, кокосово масло. Това е тайната. Това ли е тайната? Кокосово и стафитки ли виждам вътре? Стафитки не, това са от формите, но всеки по собствено желание. На мен лично ми става много сладко с стафиди, но слагаме форми, смилат се в блендер и се получава един блат. Всеки на докосване ще разбере до каква степен трябва да му е плътен. Нали? Аз ползвам тези формички за тарталети. Сега съм ги пренесла тук, за да е по-удобно. И се слагат в хладилника да стегнат. Така. Това е. Изчаквате няколко часа да стегнат. Крема през това време си приготвяме. Аз вече съм го сложила кремчето в този пош.
А какво съдържа крема? Няма да се види, но нямаше как да го донеса. Другия път ще имате кухня и ще ви приготвя на място, нагледно. Или ще дойдем на гости при теб. На гости, да. Крема съдържа кашу изцяло, некиснато кашу, кафява захар, кокосово мляко и кокосово масло. Ето това е. Нищо сложно. Просто консистенцията всеки си я вижда в къщи. Някой път на мен също ми се получава малко по-рядък крем, но зависи колко кокосово масло сложиш. Подчертавам, че кокосовото масло, което ползваме, то е чисто. Не е в онзи вид на нехидрогенирани мазнини, за които всички говорят, и вредното кокосово. Това е чистия продукт кокосово масло. То е адски полезно. Така. И поради тази причина всички такива десерти, които приготвяме, те са много полезни. Първо, повечето са сурови и те не губят никаква част от качествата си. Имаме авокадо чизкейк, виждаш каква зеленина, това си е чисто авокадо и кокосово масло. Добре, ти си прави междувременно, пък аз ще ги покажа на нашите зрители тези сладкиши. Ако можеш, да. Това първото май беше, или коя е торта гараш по твоя рецепта? Тази? Тази, да. Тя е не точно гараш, тя е по-скоро орехова гараш, защото има много орехи. Да. По средата има нещо шоколадово. Има шоколад. Натурален шоколад. Черен. Можете да си приготвите и в къщи. Ако нямате натурален шоколад, може да си го приготвите от какаово масло, какао и кокосово масло. Добре. Консистенцията си става перфектно кремче. Зелената торта. Зелената торта е авокадо. Така ли? С лайм, а пък ако нямате в къщи лайм, става и обикновен лимон. С лайм просто става по-ароматно. Нито една от тези торти ли не е печена? Печени са двете кафяви. Кафявата е за да докажем, че може да съществува истинска шоколадова торта, просто с здравословни продукти. Не е нужно да има отцветители, не е нужно да има набухватели, някакви консерванти. Издържат, пробвала съм ги вкъщи, издържат ми 5, 6, 7 дни. Така не ги предлагам на клиентите, но вкъщи съм го пробвала и издържат. Добре, ти продължавай с крема, да чуем зрител преди това. Здравейте! Ало, здравейте! Заповядайте. Много интересни неща се занимавате, обаче аз имам един практичен въпрос към вас. Кажете малко повече информация за кокосовото масло и дали може да се консумира извън сладкишите, в които го слагате? Кокосовото масло, повече информация. Всъщност това е кокосовата мазнина. Знаете ли, даже наскоро четох, че ако си мажете зъбите с истинско такова кокосово масло, е много полезно и отстранява всякакви замърсявания. Относно това дали може да се консумира самостоятелно, аз лично не предпочитам и не препоръчвам, защото то на стайна температура се топи, но някак си не става да се маже. Мазнина. Да, има вкусна мазнина, по-тежко е, не става да се маже на филия, примерно. Нали, не е добре. Затова и понякога на мен тортата, която е авокадото, ми се получава понякога малко по-мазна, ако сложа малко повече кокосово масло. Само по себе си той има много хубави свойства, имуностимулант е. Говоря за истинското такова, все повече се намира вече в магазините за здравословни храни. Продължавай, че нямаме време. Да. Разсейват те зрителите и аз те разсейвам тук с описание на твоите торти. Въпреки всичко, на мен ми се струват калорични. Калорични са. Няма да ви лъжа. Добре. Значи, това са кашу, това са меласа или кафява захар или сироп от агаве. Всички те имат своята енергийна стойност. Това не са диетични сладкиши, това са здравословни. Но знаеш, че хапвайки всяка една такава хапка, ти внасяш в организма си енергия, чиста енергия, без никакви хидрогенирани мазнини, консерванти, емулгатори, слепащи агенти. Нищо такова. И със сигурност всички тези натурални съставки ги разгражда много по-бързо нашият метаболизъм. Това е, да, това което е тайната на твоята фигура. Точно така. И аз хапвайки едно парче, то е доста засищащо. Понякога аз не мога да изяма едно парче. Оставям го за следващия път. И това е тайната. Така ли храниш и дъщеря ти? Да. Харесва ли? Като че ли съзнанието на повечето деца, що ме здравословно, сигурно е много гадно, няма да го ям.
Ами исках да оборя това твърдение, защото дъщеря ми държа да яде качествени неща.